Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите тетрадка за кукли, както и един учебник. Аз едната съм я направила, ето я. Надявам се, че ще ви помогна за вашите кукли да станат тетрадки. Ето я и тетрадката, за нея трябва лепило, а за другото трябва телбот. Първо ще започнем като изрежем листчета. Аз вече съм ги изрязала, ето ги. Тъй като съм ги изрязала с телбота, ще им трябва телбот и моливи, както и едно лепило. Ги закопчвате, ето така. И ето така. Ето така трябва да изглежда. Ето сега ще ви ги покажа и двете. Ето ги. Имат ли разлика? Мисля, че не. Само едното е малко по-тънко, а другото и дълго, а пък другото е по-тънко и по-дебело. Другото е по-широко и по-дебело. Така, започваме с тетрадката. Трябва да ви две листчета. Ето едната. Трябва да ви две листчета. И така. Тъй като вече са изравнени, но им трябва още изравняване, защото не са си получили много добре. Ето, аз вече ги изравних и ще ги залепя. Ето, моите са готови. Ето, вижте, така трябва да се получи отвътре. Ако виждате, ще нас не е много. Ето, така трябва да се получи отвънка. След това трябва да ги отцветиме. Аз предпочитам да ги отцветя в синьо. Синьо. Ето такова. Нека да започваме. Тетрадките може да не ги отцветявате, да им нарисувате нещо, така че аз нямам да ги отцветявам, ще им нарисувам нещо. Вижте, аз нарисувах, ако се вижда слънце, но не се вижда много, тъй като при мен не съм дръпнала пердетата. И чакайте, сега ще ги дръпна, да видим дали ще се види по-добре. По-добре ли ще се види? Ами, горе-долу. Сега пак ще ги дръпна.
Мисля, че така е много по-добре, защото е светло и се вижда. Така, предпочитам ето този учебникът големия. Него ще отцветя в тъмно-синьо, за да може да си отива. Ето, вижте, малко си приличат, но това е по-тъмното, тъй като аз не обичам много такива розови, изкрящи. Ще го отцветя него в синьо. Моето се получи една драсканица, ако се вижда. Така трябва да ви се получат двата учебника. Ето, готово. Това е за днес, милички. Чао! Довиждане!